Делян Добрев направи решителните стъпки към енергийната независимост на България, като стартира разработването на находищата в Черно море. Като министър договори намаляване на цената на газа с над 20% и премахна посредниците. Той имаше куража да се бори с далаверите в големите енергийни проекти. Приходите от туризъм достигнаха 3 милиарда евро на година. Само за последната половин година Делян Добрев договори 800 милиона лева безвъзмездна помощ за малкия и средния бизнес. По време на първия мандат на ГЕРБ започна изграждането на магистрала Марица. Финансирахме десетки проекти за енергийна ефективност в детски градини, училища и болници в региона. Стартирахме проекти за озеленяване, ВИК мрежи и пречиствателни станции в общините от областта на стойност над 100 милиона лева. България има нужда от растяща икономика, която ще гарантира високи доходи и висока заетост. С новата оперативна програма за бизнеса, малките и средни предприятия ще получат безвъзмездно повече от 3 милиарда лева от Европейския съюз. Ще работя за повече външни инвестиции и ще подкрепям фирмите-износители от област Хасково. Имаме воля да постигнем висок ръст в икономиката. Аз съм Делян Добрев, кандидат за народен представител на ГЕРБ от Хасково. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Тази година готов парка, до година се надяваме да са готови блоковете около парка, защото, както знаете, програмата на ГЕРБ сме записали мащабна програма за саниране на жилищните сгради, най-вече на блоковете. И то с безвъзмездна помощ, при облекчени процедури, единствено с изискването етажната собственост, собствениците на апартаментите да дадат своето съгласие. Тази наша програма предвижда както саниране, смяна на дограма, ремонт на покрива, асансьори, ремонт на асансьорите и ремонт на конструкциите, там където сградите са панелни и има нужда от удължаване на живота на самата конструкция. Така че програмата ни е много мащабна, ресурса, който ще заделим само през първите две години е 2 милиарда лева. И с тези средства ние трябва да санираме, трябва да ремонтираме половината многофамилни жилищни сгради в цяла България. Така че аз се надявам до година, по това време, малко по-късно, но до година през есента да имаме и санирани блокове. Това, разбира се, зависи от това колко е активна общината. В вашия случай аз съм сигурен, че тя ще се справи без тях.